Kena i laiwasa nestovo osiria. Te imatri deca ena dush teat I vaima sinove. Kanya ed kovac. Toi es retena rust slabsta sveli oči I kenstejnjatva kosa. Jenamu niska mnogo povna strvna kurdrava kosa I kavjavi oči. I vaimata sad odgovori roditeli od počti ena godina za Bulgaria. Сега всички от семейството учат български език. И трите деца са умни. Те са много ученолюбиви и в Британия, Кения и Лайва са доволни от тях. Спокойни са, защото те ще учат в училище и детска градина, близо до домът им. Децата са щастливи, че ще имат нови приятели и чакат с нетърпение началото на учебната година. За съжаление, канят от 2 месеца е без работа. Той кандидатства за помощник ковач в един ресторант. В момента е притеснен, чака да му се обадят по телефона и не знае какво ще му кажат. За сега Лайла не работи, домакинят е. Тя е много работива, по цял ден готви и чисти вкъщи. Ходи не курс по български. Вече се отвазва уморена след няколко години. Когато децата пораснат, тя същото ще търси работа.